Компас може да се преведе като ритъм. Това е метриката във фламенкото. Ритъмът се отмерва най-често с китара или с пляскане с ръце, което на испански се нарича палмас. Най-типичната метрика във фламенкото е с 12 удара. Аз познавам Пол, както го познават и всички от бранша, като един от най-големите танцори на Испания. Винаги съм му се възхищавала много. За мен е привилегия да разчитам на него за този спектакъл. Благодарна съм му за всичко, което е направил, защото неговата хореография е като картина, едно истинско фламенко. Той е допринесъл много и за изпълненията на другите танцори. Този спектакъл ме обогати. Обогати ме като танцорка и като човек. Бохемския квартал на Мадрид сме. Ла Латина. Тук живеят Пол и Моника, които отвориха дома си за мен. Домът на Пол и Моника се намира в един от централните квартали на испанската столица. Семейството има малко жилище в стара каменна сграда. Дъщеря им Лусия също е изкушена от фламенко, но напоследък отделя повече време на малкия плъх, който наскоро родителите са й подарили. Той е много добър човек, с добро сърце, добър баща,
Обичам много децата и най-вече караме много да се смея. Никога не скучая с него. Той е като едно дете. Имам си момиченце, имам и него като още едно дете. До момента, в който родих, никога не съм си мислила да живея без фламенкото. Ето ги обувките, а това е полата. Беше малка, когато я носеше, сега не й става. Когато я облякох, ми се скъса ципа. Когато танцуваше с нея, беше малка. Вече съм на 6 години. Човек трябва да спре да пътува толкова, защото когато пътуваш, ти се губят някои малки, но значими неща от живота. Сега дъщеря ми порасна и е станала по-голяма бунтарка, затова когато тръгвам да пътувам, нещо ме спира. Пол ни показва семейните снимки. Повечето от тях естествено са свързани с фламенко. Не мога да не го попитам дали мисли за деня, в който ще слезе от сцената. Знам, че ще дойде деня, когато коленете и тялото ми няма да издържат повече. Но има много начини да останеш във фламенкото. Чрез хореографията или преподаването. Много са начините. И не искам да си го и мисля, защото ми иде да умра. Нищо друго не разбирам. А и не искам. Сега вече сме в квартал Санта Мария де ла Кабеса. Това е къщата на едни мои приятели. Те са ми като братя. Надявам се да са тук. Ще ги видим за малко. Те са танцори и наистина са като част от моето семейство. Да влизаме тогава? Да, отваряй. Импровизирана фиеста. Тези мъже живеят за и с фламенко. Фламенкото е нашият живот. Освен професия, това е живот, реалност. Тук създаваме приятелства. Това е всичко за нас. Това е начин да живееш и да чувстваш. Не приличаме на другите. Те не разбират това. Ние имаме нещо, което ни кара да се чувстваме и да живеем истински. Фламенкото, така както го оценяваме, така както го чувстваме, е една музика, която събира в себе си много елементи. И това я прави различна от другите музики. Помага и да се развива, да се обогатява. Не е като арабската или индийската, които са по-ограничени в своята изява. Фламенкото още в началото е обединило всички култури, които са минали през Испания. Така е. Ето, това е фламенкото.